Започна тя през древността, продължава и сега, защото утре нашите деца ще правят още чудеса. Вие тук за първи път научихте за доброто и красивото в света. Не забравяйте, че България е нашата родина и с гордост разнасяйте славата и по цялата земя. Питам своя татко, що е татко вина? Може би небето чисто от Куприна, може би планината Рила с гордата Олица, може би реките Дунав и Марица, може... Татко ми отвръща, нашата татко вина е местото свято, де роден си сине, дето си израсъл под небе свободно, дето си научил българското слово. Аплодисменти за Астрен! Usmivka